И какво става, хора? Нещо ти покажем Джои Дек напълно оригинален. Дай, почвай. Един Гилфорд, Максимум, Сусуки, Сайлартейдж, Дейви Драгон, Батен, Сорсман, дека пълнен оригинал и също се продава, който се интересува, Red Ice. Много рare. Чай. Изчай малко. Са си, виж ти какво нямаш и няма да имаш. Но да шукаш нещо. Ама това не мога да намериш посмъртно. Рудинг, Ужикоси, Пантелория, Копикет, Тайм Уизър, Репоза, Рокет, Аксрейдър, Литъл Лингърд, Гоблини, Джинзо, Тайгракс, Керфрид, Фиенда, Алигатора, Бинфлейм. Чак. Вижте колко. Това от Джойс World. И Масаки. Давид спел човек. Метърбъст. Question. Полимеризация. Legendary Sword, Foolish Buddha, Dangerous Machine, Resistor Strain, Самандра, двата ритуала на уния пичажи, Skill God, Lightning Blade, Returning, Shit Sword, много яко. Кресла, Silent. Просто невероятно. Дай трапа, бе. Няма да обяснявам, давай. Скъл дай, не трези, това как беше, Magic Arm Shield, това. Fables, дава Magic Arm Shield. Trapple, Dropple, най-вече Bottomless, Metamorph и Grey Roll. Дека просто вече на Джой горе-долу завърши, защото и 4-те токена. Дека на Джой горе-долу завърши, защото вече има карти, където не съществува. На Джой само трябва да ги намерим и това. И 3-те фюжена. Лекнете, subscribe и чао!